Новината, че Захариев е най-големият кредитор на собствения си завод, е сварила неподготвени участниците в преговорите. Оказва се, че той е използвал свързани с него фирми, които да отпускат заеми на предприятието. Има съмнение, че по този начин той е източвал дружеството. От 2 седмици съм вкарал НАП във всичките му фирми и също и с физически проверки на господин Захариев, на съпругата му и на синовете му, така че да сме сигурни къде са отивали част от парите. Трима са потенциалните инвеститори на металургичния комбинат. Две от компаниите са чуждестранни, а третата е българска. Припъни камък в преговорите с тях са новите задължения на завода. Дянков отхвърли като неприемлив варианта за фалит на ОЦК и смята, че предприятието трябва отново да заработи. Дългосрочното решение е нов инвеститор с нов инвестиционен план, който да се разбере предварително с кредиторите, част от тези тежести на сегашните заеми да отпаднат, в смисъл част от заемите да бъдат опростени. Това трябва да стане, иначе завода с тази голяма тежест 350-60 милиона задължения просто няма как да съществува дългосрочно. Тази вечер вицепремиерът се срещна с протестиращите 37-ми ден металурзи. Разказа им какво се прави за спасяване на комбината. Очакванията са до Великден металурзите да получат забавените заплати. Знаете, за мен това е нещо сравнително